Пинки. Пъцотинки. С Сашо и Светло. Здравейте, нормалници ти, конкретно който си достигнал до това съдържание, въпреки усилията на Влади, то да бъде съсипано. <сíns> <сíns> Тъй като говорим върху него, то е така да се каже, тук човека, който координира зад кадър нещата, т.е. човекът нали, в сянка. Но може да си го позволим, защото госта ни е гост вече за трети път. Точно така. Тоест познато лице, познат глас, Познат подход към това защо сме българи, какво ни прави българи и един интересен въпрос, Аджеба, в цялата ни хилядолетна история, защо никой не е хронологично записвал какво се е случило по тия зими? И за това се чудим. Чудим се в контекста на наближаващия 3 март. Тук след някой друг ден ще има един 3 март, нали. А, не сме чак толкова в ракурса за против 3 март. А, може би очаквате гордо от всички подкасти, които се занимават с темата да излезат по един епизод, в който да ви казват колко е хубаво да е 3 март или колко не е хубаво да е 3 март. Не, ние си говорим за това, ние какво трябва да честваме на един национален празник. А, да, малко, малко навлезнахме май в темата за националния нихилизъм, ама тя не е спорт национален и там имаме обикновено първо място. Така че няма, няма нужда да се оправдаваме за това. Ам... Александър си Александър в At His Best. В Стоян. Да, абсолютно. <laughs> Все пак ние успяхме в рамките на предишния епизод с два рила, които пуснахме в ТикТок, с единия да го изкараме Бесен Русофоп, с другия да го изкараме бесен русофил. И не знам как стана това нещо едновременно. Въобще, хората изпаднаха в когнитивен дисонанс. А сега в този епизод ще си говорим и за а, нихилизъм, и за антисемитизъм. И тангър се появи и, по едно време. Тангър. И започваме, разбира се, с топ 5 неща, които са а, известни за происхода на българите и са абсолютно доказуем Ненормални. Не Абсолютно. Дори. Значи до тук от предните епизоди имаме 5, сега станаха 10. Предполагам, че за следващия някакъв по-такъв празник ще имаме нов епизод. С него да останат 15 мита за българщина. И скоро, чакайте книга. Да. За топ нещата, които. Ще си ги съберем, ще си а. ги запишем, ще си ги обработим. Владо, нали, който е в Сянка, ще продуцира. Слушайте сега. Айде. 5 стутинки. И тъй като нали, е 3 марта, утре други ден, деца вика, а, предстои да си поговорим отново с Александър Стоянов за петайка историк, за петайка преподавател, за петайка други неща. <съща> да, много. А, да, който така русофил, да се каже. Русофоб, русофил, русофоб, всичко на да, всички. Екстрали. Според зависи от гледната точка. <съща> да, да. Да, така ни се получиха нещата. Аз имам една критика към тебе. Предишния път каза, че отговора на Анелия за форхум да Бел Толс. Така. А, било... то... а, а той е на преслава. Той е на преслава, да. Факт. Факт. Да. И аз се усетих, ма поне сме на живо и. Да, ние сме on-air. И този епизод. А... Бе, дай да го започнем малко по-традиционно. Вече. вече то имаме установен празник. Да, имаме установена. А процедура, по която подхождаме и тя е с едни пет неща. Предния път аз исках три, ти казаш ще ти дам пет, а сега си готов да дадеш още, още пет мита. От българската за... история. В неща, които хората си говорят, но реално не са истински. Но хората много им се искат да са истински. Добре, тогава, нека да започнем с а... А... номер пет. Сега, искам да започна. Номер пет искам да го посветя на своите ученици, защото докато се гаврахме в час с происхода на българите, т.е. Тоест нетрадиционния. Те измислиха едно много, много, много оригинално нещо. А защо българите имат нестинари? Защото това, са потом, това, това изкуство е развито от първите българи, когато те дошли на планетата Земя и тя още не била истинала. Говориме за около 3,5 милиарда години преди Христа. това колко популярен мит е обаче? Ми, не, не знам, но е много яко. Аз би го популяризирал. Че... Аз ако бях такъв от тия, дето твърда, че българите са дошли от космоса... Това Чакай, е... чакайте, от скъпър. къде бяхме дошли? От, uh, от Сириус. От Сириус. От Сириус. На Лемурия от там кацаме на Лемурия и после континента потъва и оттам се разселваме. То за това там вече не е имало жара, е върху квота. Да, българите и... изгасили с а, танците си явно. Но, добре, това е номер 5. Това би било добър мит, който те първа да се разпространи. Според мен ще фани дикиш, както се казва. <съща> а, добре, а, номер 4. А, когато Тервел спасил Европа от арабите, или поне нали, така твърди там легенда, се едно нали, византийците не съществуват изобщо. А, толкова били благодарни европейците, че някакъв френски крал, който не е изясно какъв френски крал по това време не е имал в Франция, а, наречен Филип Дългокосия, дошъл на крака тук до България да доведе дъщеря си, която е да се ожени за Тервел. Аз довършвам мита, като казвам, че всъщност те се срещнали в полето край София и в чест на този френски крал квартала и до днес се нарича Филиповци. <зад> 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 че са то, това е нормално, защото почти всички френски крале са се, казвали е, се са казали Филип. Повече са се казали Луи. Или уи, принципу, да. да. но Филип, има Филипи, да, има доста Филип, Филип, Филипи. Филипинци. има много. Те, но... Там ли идват филипинците? Uh, не те. името на Филипините, защото uh, островите са кръстени на крал Филип II, испанския крал, ah който е управлял, когато испанците са ги открили. И това е истина. Е, а... e, да, да, ма той Филипе сигурно, пак има нещо френско в него. 100%. Чакай, <сък> чакай, <сък> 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 um, <сък> от, от, от този мит. Истинската част беше, че. Няма истинска Филип... част. Филип не, Дългокосия предвид... не е идвал в България и не се е срещал с Тервел. Той въобще няма крал Филип Дългокосия, тъй като франките по това време не са използвали името Филип за. Но като... това се разхожда в Польша. Разхожда структура. се и се разнася като такова. Като такова. А, номер три, отново свързан с френската история. Според а, Мита, България отпуска 1905 или беше или 8 година заем в размер на няколко десетки милиона франка на Франция, с които а -а. тя да стабилизира економиката си. И много често Завали. в интернет се прилагат такива кадри на ценни книжа. Да. Това, което че, хората, които са измислили мита, те, бидейки финансово неграмотни, не осъзнават, че всъщност ценните книжа във френски франкове се издават заради това, че България е взела заема от Франция, не обратното, но ние твърдиме как... Компютърите са компоти и ние не сме ги продавали, да. сме ги купили. Да, ние всъщност не сме взели парите от Франция, сме им ги дали. Mm -hmm. а, Тук а, министъра на финансите Асен Василев беше избухнал с а, един мит, как а, той, той може би човека просто да се е заблудил някъде, че е но Нямам ням представа, а, че България била отпускала займи на Германия през 30-те години. Мисля, че имаше нещо такова, някой разнасяше. Дано, наистина не го е казвал. Дано, аз не съм чул грешно Тоест, дано да съм чул грешно, но имаше, имаше и това, че дали България би отпускала заем на Германия, за да Германия да си стабилизира економиката преди втората столна Това беше номер 3. Да, а номер 2. Чакай сега да видим от всичките А Ам... Ахил е, е българи. И той ли? Да. Значи, според. А... Там някакво предание на преданието, на преданието, записано в преданието. Троянците са, са траки. Троянците остави, че са траки, мирмидонците били българи. И всъщност, Троянската война е вътрешно-български граждански конфликт, защото Резус, нали, той е царя на траките Фактора. от другата страна, да. И, съответно едните българи траки воювали срещу другите българи гърци. И всъщност Троянската война е българска гражданска война. Чакай са ти предните ни гостувания, май каза, че ние сме единствените май дете не сме имали гражданска война, защото всички сме всички са се. Всички Да, но в древността явно нещата а, са били сме различни, явно сме имали градове. Или поне най-малкото сме имали полиси, ясно, според този ясно, мит конкретно. Така че Хил е българин, това е да. И Пфф, едно, те... виж, аз не ги реда по степен. Те всички са безумни, но ето един много любим. А Средата на 19 век, вече не помня коя година, мисля, че ставаше въпрос за нещо като 1869 година, френските власти в Париж извикват Колюфичто да оправи и Нотърдам. Защото тя заради течове във, вътрешни, във вътрешния градещ, тяла да рухне катедралата и те а, пребродили цяла Европа за добър майстор. Зидар а, и архитекти и така нататък и накрая опрели до Колюфичто който отишъл, правил Нотърдам и накрая за, на всичкото отгоре за спомен направил една чешма от страни на катедралата. Това е митъл. И хората вярват, значи искаме да че публикации с това нещо в а, Фейсбук съм виждал с понад 10 000 харесвания, което означава, че а, рича на, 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 нали от моя опит с Фейсбук публикациите, рича на това нещо е над, над 2 милиона, може би. Има ли вариант хората да го да го да го споделят и да, да, да го гледат от а, интерес към. Беда да видим за каква глупост. По принцип, някаква част от, от тия реакции са свързани с хора, които го споделят за майтап, Но по тъжните по своята същност и дълбочина коментари отдолу може да познаеш, че е хвана от дикиш да използваме отново този игр. А, <към> Тада, Колюфич, то да, да, Колюфич, да. Аз, да. Аз съм доста впечатлен, между другото, защото. Не, на мен ми е интересно, що за човек без работа трябва да си, че да си съчиняш такива неща. Да ти кажа честно, даже не, не отнема чак толкова много време. Ето, виж, ние буквално за 5 минути в училище, как измислихме това за настинарите. Аз би го завъртял през настинка, нали? В смисъл, че <към> да не настини и да не са минали, затова е не. Настинаете. Или не настиващи. Да. Да, Май, може. Защото влизат в леденото хоро. А... <laughs> да, което е, което е. една идея е малко до... по-млада от шопската салата. Една идея малко по-млада. Да, което между другото повечето зрители не знаят, шопската салата е измислена от Балкан турист. Така че тя не е съществува преди комунизма. Абсолютно. Нека го кажем. Рубриката е така, любопитна. Нашата да, да, стюардеса от Бегия Балкан май ни го каза този да, факт. Абсолютно. Та, да, абсолютно. Всички хора от нашата възраст нагоре ги знаят по принцип тия неща, защото повечето половина са и живи свидетели на измисленето на Шопската цара. Но младите зрители примерно си мислят, че това е много традиционно българско ястие, което то всъщност не е. Ние в този, в този епизод трябва да си говорим за нещо свързано с 3 марта. Uh -huh. А, то е след тук има няма 3 дена. защото тая година така се падна, че 29 февруари, нали? В смисъл, уникална работа. Ти каза, че и е високосна, и нали, и на 4 завършва, и въобще. Защото се на 44-та нещо. Да, нали не се, да се разбрахме, че Корнелия, да, там кой беше, ще стане кмет Uh, uh, Ваня Григорова. Ване Григорова да. Така че внимайте, септември месец. Uh, но, но това, кое, Когато правихме предварителния разговор, uh, си казахме, че нека да не е толкова. Uh, толкова насочен към самия повод за 3 марта, по-скоро да се погледнем отвън и да си кажем защо uh, сме <към> направили всичко възможно, за да uh, се спрем. В развитието си. А, това е сложно казано и неразбираемо, но, но на мен цялата идея ми дойде от, а, от едно предаване, което гледах, и където стана дума, че в средновековието. Така има една, една легенда, а, наречена там в една книга, предречена от Пагане, че а, прабългарите са имали обичая, когато когато намерят някой сред тях, който, който е доста по-изявен и като ум, и като способности, да взема да го обесат набързо, mm -hmm. за да може да отиде при Тангра, където ще бъде по-полезен. Сега съм го срещал като реален, реално твърдение отново в социалните мрежи, така че може да го добавим към топ 5 тук автора очевидно е използва метафорично, за да покаже, че българите се самоунищожаваме качествените кадри, но явно някои хора толкова им е харесало, че са решили да повярват, че наистина това се е случило. Та да, искахме този епизод да го насочим към това, защо и кога сме правили някакви такива неща, за да се опитаме, поне хората, които могат да мислят и ни чуват а и ни гледат, да, да се замислят за, за, това, което се случва наоколо, защото в момента им чувство, че масово тричаме всичко и всички за какво ли не. А, но, но сега, малко преди да започнем епизода, каза, че мод започнем от средновековието. Може. И там, нали, с идеята защо всъщност ние сме М, е, имаме азбука, където сме създали ние и така сме я дали на целия свят. А, а пък нямаме хроника. Имаме всъщност, но но са много откъслични моменти в историята, на кои, които може да почиват на текст създаден от българи. Ами, вижте сега, то големия проблем е, че липсата на историческа памет в, или по-скоро навика за създаване на историческа памет в народа ни прераства в тези теми, които ти беше споменал в предварителните разговори, че искаш да дискутираме за това, защо българите имат проблем с националните си герои и общо взето гледат да ги затрият в доста случаи. А, преди не много дни водих отново този разговор с един колега, който е специалист по средновековна българска история. Защото аз нямам претенции в това отношение. Нали смисъл, базовата фактология естествено е ясна, но в детайли го питах. Добре, ние в крайна сметка имали ли сме средновековни хроники собствени, и, и те са били унищожени в някакъв момент, примерно от османското нашествие или нещо такова, или просто, просто нямаме. И той казва: Не истината е, че просто нямаме средновековни хроники. И византии има средновековни хроники, и арабите имат, Франките имат. Остготите, които идват от а, Швеция през Полша, Украина, Балканите и отиват в Италия по време на самото преселение, развиват. Културата да пишат хроники, ние нямаме. И добре, именика на българските ханове не е ли такова? Именика на българските князе, както се казва по принцип, документа е, е достигнал до нас в препис от 15 век в а, Московското царство. Първо, че той е адски неточен много е да, Да, там има и дето живеят по 800 години. Оставяме на страна Витохол, който може би е Атила, може би не е, който е живял нали, там 300 години и си му Ирник или Арнах или каквото там, който е живял 150 и после другите почни да живеят горе-долу, по-нормално. А в него липсват владетели, които ги е имало, но в списъка ги няма. Не е ясно кога е писан, не е ясно тия календарни години, какво точно означават и към какво се Общо взето, всъщност, именика на българските ханове създава много повече проблеми, отколкото дава решения на нашата история, ако вземеш да се занимаваш сериозно с нея. Но нашата средновековна книжнина представляват и устави и хрониките. На нас църковната ни книжнина, която е Нали, има запазени български, средновековни и църковни текстове. Голямата част от тях, почти 90% от съдържанието на тези текстове, са преводи на латински и гръцки първоисточници. Тоест, нашите просто са компилирали неща, които другите хора вече са измислили. Съответно, хрониките, които ползваме, са преводи на византийски хроники, с добавени там между редовете някакви бележки, свързани с българската история, но нищо оригинално, нищо собствено. И за. Аз съм. Как да ти кажа, замислям се и осъзнавам, че това после е продължило, защото, например, голяма част от творчеството на Суфрони и Врачански, който е един от, как да кажа, първопроходниците в българското възрожденско писане, вече след османското завоевание, по-голямата част от творчеството му е преводи от гръцки после учебници и така нататък, масово неща, които ползваме през Възраждането, са превони. френски, от гръцки, от руски много, от немски се превежда, от английски по-малко. А... след това, ако се замислиш, естрадната музика, с която толкова много хората се гордеят в България, е, реално погледнато е голяма степен е копипейст под френската и италянската музика след Втората световна война. Рок музиката ни е копи от английската и американската рок музика. Поп uh, фолка ни е краден от гърците и от сърбите. Нещо не ни се получава много добре създаването на собствена култура. Уви. А тези хора, които... А, аз те помолих да помислиш за малко идеи за... Uh -huh. а, за хора, които е... Голяма загуба, че сме ги съсипали. В, в миналото си. Да. А, може ли да започнем от някъде, може би от не от средновековието. Е, там обикновено, понеже България е била по-велика в средновековието, тогава сме имали възможност по-скоро да съсипваме другите, а не толкова себе си. Но някакси вече от по-новата епоха, понеже нямаме силите да съсипваме другите, и понеже българи наявно обича да съсипват, Почнали сме да съсипваме се себе си. А как си обясняваш, че нас ни има, а, всички, а голяма част от тия с хрониките ги няма? В смисъл, това е някакъв дисонанс такъв? В смисъл... ми, ние сме много упорити гадове, по принцип. Ти нали миналият път ме беше питал <coughs> неща, които ми харесват при нас и да. нашата издържливост като народ е феноменална. Какви способността ни да асимилираме другите, които се оказват за добро или лошо а в нашия хабитат, да го наречем. Нещо. Българите са особена форма на живот на планетата Земя. <laughs> нали, какво беше Господ създал Българските земи казал много са красиви и след това за баланс създал българите. Нали, което е български вид. Това -то, е валидно за плоди в най-вече. Нали, хубав град, пълен с майни. Спрете така, спрете, моля ви. Нека да не продължаваме. А, както в английския крал uh, Едуард uh, Дългокракия в филма Смело сърце, казваше големия проблем на Шотландия, че е пълна с шотландци. Най-вероятно нали, най византийците примерно са разсъждавали за България. Много хубава земя. Uh, по -възборът. Хората са кости. А всъщност, не е ли това разковничето на въпроса, който Сашо зададе за хроникьорите, дето изчезнали и ние дете не сме изчезнали, ама нямаме хроники? А всъщност тази адаптивност, не е ли точно благодарение на това, че няма за какво да се. някакво да ни закотви? Защото като имаш хроника, като имаш някаква история, някаква култура и си я отстояваш и си я пазиш и в един момент, като те напънат, деца вика, и избираш ли да, да, остане историята и тебе да те няма, или да нямаш история. А пък ние, като нямаме хроники... Адаптивна работа. Какво ни, ни задържа? Е, <сълт> не, Интересно е, защото пък от друга страна имаме в средновековието, имаме примери за историческата памет на българите, защото, например, пък Каоян когато си взаимодейства с Папа Инокенти и третите, е ли си пишете ни писма, двамата, Каоян заявява, че има право да управлява всички земи, които преди са управлявали Борис, Симеон и Петър което означава, че българите всъщност през след близо 200 години византийска власт, българите са имали доста или поне образованата част от българите. А те дори асеневци не са и българи в интерес. те са с доста смесен происход. А, но има историческа памет за нещата. Във второто българско царство е имало историческа памет за нещата, които са случили в първото българско царство. Под някаква форма. Това означава ли, че е имало някакви писмени следи, които са изчезнали? Някакви писмени следи наистина са изчезнали, но как може да няма нищо? Разбираш ли? Няма смисъл. Дори, Тука от, чувам само дори от древен казва, шумер че са оцелели неща. Това до Турското управление, виж как е направило. А, добре, ето да се върнем на Турското управление, защото ето тук, за да, за да може да скандализираме публиката и да, да имаме добри коментари след това. <laughs> а, знаеш ли кой унищожил по-голямата част от Саръц? Е Местното население, за да си стори къщи. Да, и също така и Преслав. Да, камъните от Преслав са използвани за линията Русеварна. А от Плиска пак за Къщи. Да. Ако въобще там е имало камъни. Да, защото не, нищото, нали, турците те бутнали всичко до но... Не, те са го оставили и хората си го разгубили. В смисъл. Аз съм виждал в, а, на разкопки в Абритос до Разград. Това е много стара човешка тенденция. Римска вила от пети век християнски период, къщният прак е надгробна плоча от първи век. Тоест отиваш и на прадядо, поне му е много хубав надгробния камък, но той е езичник и вече не му трябва. Взимаме надгробния камък, буф, прак на къщата. Ето и в Битоля, битолския надпис, мисля, че е ползван, че е намерен като прак в някаква сграда. Да, най-вероятно. Uh, и то по грешка смисъл. Просто са минали покрай него, забелязали са надпис, решили са да разчистат и... Да, македонците за тяхно нещастие са решили да разчистят и българите успели да снимат надписа преди да им го скрият. Да. Да, не, това е факт. Между е другото, е защото нали, надпис ясно разкрива етническия происход на Самуил Така че да, някакви паметници са оставили или у так има някакви надписи. Надписи има. Обаче е така да седнеш, да напишеш нещо, разбираш и да разкажеш българската гледна точка. Що да си даме зор, като виж гърците, какви хубави книги са написани, ще ги преведем и ще ги използвам. Е това само говори за практичност някаква така. А? Ами има да ти кажа честно, ето мене, понеже тук наскоро, ми, наскоро преди колко вече стана три месеца ми излезе книгата за Наполеон mm. биографията, ние си говорихме с вас миналия път. А, една от основните критики беше за какво пишеш за Наполеон, като те французите и Вика ти какво ново и различно ще кажеш, за какво въобще я пишеш тази книга при положение. Не, ще... ли си български деца тук, ти ще пишеш. Да, за смисъл, за какво пишеш за Наполеон, като то не е българска история. Аз Няма между смисъл. другото, мислих да те каним да ни обясниш за какво е, каква е връзката на Наполеон с България. А според шопите, той е българин и името му означава на поле он, т.е. онзи, който е на полето. <laughs> он а, е на полето. Това, между другото, не е мит. Това наистина са го твърдели 19 век. Имало е. Смисъл, тоест, митовете в българската история, дето ние си мислиме, те не са създадени сега във Фейсбук. А това, че хората, Майкъл с... Джексън е македонец, е по-вероятно да е истина, нали? Е Еми аз, така честно, не, не смея там. Единственото, което се сещаме за велик вид, дето на малкия Асанчо му викали uh, Майкъл Джексън, защото бил крал на поп. <laughs> Но дали, дали Майкъл Джексън... Да, но дали, дали, дали е македонец, не знам. А, има много хубава теория, че а, Христофор Колумб е българин. Ние е мисля, да, ти, мисля, ти че е, ти го говорихме за да. Така че, що не? Що пък Майкъл Джексън да не е македонец, ако Христофор Колумб е българин? А... Това ще обясни желанието да си смени физиономията. До някаква степен. Добре. И, и, и в, в, в тази средновековна амалгама, от Ти каза, хората са опитвали се да оставят някаква. И поне владетелите със сигурност са писали някакви работи. И да, и аз съм си задал въпроса: от какъв зор? Единственото, което оставя след себе си, е някаква колона, която казва: от тук на 500 стъпки е туалетната, на 600 стъпки е хола. В нали, смисъл, Може да е, е... опътване такова... за роднините, като дойдат. <същ> а, но, <същ> но, но да не се загуби в се в... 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 пътен знак. В... В... в Алуа да не се загуби <същ> да. Не, вижте сега, това са си. А, междуто, другото, Муртак е графоман на фона на другите български вътре. Ние от него имаме, може би, от Крумовата династия до Симеон, от него има най-много запазени. И той човек е писал под път и над път, над гробни камъни, колони. Хвалебствени надписи и надписи на мадарския, който явно човека убит, е имало е доброто желание да остане в... той. Според мен благогодиса са му е прек потомък. А, абсолютно. Имало е визия. Нали, той казва човек е добре да живее, умира и друг идва след него. Идеята нали. е да, да оставиш нещо след себе си, но като цяло ние не развиваме тази дълбока историческа културност и памет. Може би в България културата остава, и, и въобще концепцията за някакво минало и спомен остава достояние на много тънка прослойка от обществото, и може би това, което всъщност османците са унищожили, не е писменото наследство, а именно тази тънка прослойка, която е носела тази историческа памет. Тоест проблема не е, че са ни изгорили книгите, които така и така и не ги е имало и много, даже може и изобщо. Те са избили аристокрацията, всъщност, и елита в духовенството, и царския елит и така нататък. И всъщност българския народ като маса, всъщност, не е бил особено ангажиран с тия процеси. Това е проблема. В смисъл Едем. проблема по-скоро е, че османците са унищожили интелектуалния ли елит, а не толкова, че са унищожили някакво писмено наследство, от което, между другото, и съседните народи. Гърците са реално чрез Византия са единствения балкански народ, който има някаква Сърбите също нямат, румънците също нямат такива средновековни хроники, както и ние. То не нали, логично, ако нямаш е, интелектуален елит, който да няма друго в свободното си време, което да прави, освен да пише хроники, е, а имаш само селени, които трябва да са по цял ден на нивата, как хем да, да изкарваш хляба, да, хем да, да пишеш? Нали, вече в Османската империя е ясно защо нямаме. Та е ясно. на България изглежда явно елита по-скоро е бил свързан повече с. А, явно българските, български елит е бил разделен основно на две. Ние сме имали войните аристократи и сме имали църковния елит, който си се интересува от богослужебните книги. И някакси този светски елит, който го е имал във Византия заради тяхната градска култура и така нататък, наследена още от Древен Рим, при нас просто не се е появил. Нарин ние просто не сме имали а, как да кажа, такава широка прослойка, служебна аристокрация, примерно, или някаква гражданска, такава бюрократична прослойка, каквато има в Византия, които да са хора, които хем работят за държавата, грамотни са, имат пари, но пък за сметка на това нямат ангажименти нито към църквата, нито към армията. И от техните среди чат пад там на, на по един-два пъти на век излиза някакъв човек, който да напише нещо. Явно при нас не е така. Явно при нас а, били адски заети или да се бият, или да се молят. И а, имайки преди, че ние нямаме тази а, градска култура, която има средновековна Византия, защото в България не няма градски център. Е, то да. мисля, има няколко, има няко. града, които си струва да ги отбележим и горе-долу другото си е... А, хората си живеят на по провинцията. И ти си абсолютно прав. Там пешо на нивата, то <ръл> той. Наполеон. Да, Наполеон, нали? Той си е на полето и те, те са и масово неграмотни. Имайте причини през Сърновековието на един милион човека, ако е има сигурно 10 000 максимум, които са можели да четат и да пишат, че е добре. Имайки предвид, че примерно. Ето тук, преди да дойда при вас, бях загледал края на 19-ти, началото на 20-ти век, и 4% от българите са неграмотни. Тоест, при населението от около 3, ,3 милиона и 300 хиляди българи след съединението, около 2 милиона и 800 хиляди са неграмотни. И това е след възрожденските училища, все пак 19 века, не 9. -ти. И представи си какъв е бил процента през 9 век. Там може би 0,1% са може да четат и да пишат. И до там. Добре. Стигнахме до минахме през някаква част от средновековето, то, то не е чак толкова а, в фокуса на разговора. По-скоро някъде между 1400-та и 1700-та година тук всъщност не се случва нищо. Нищо съществено. И изведнъж явно няколко те са повече от 10 поколения. А, мисля, че поколението беше на 20 и няколко години се се брои. Нещо такова. А, значи 10 на 15 поколения някак се появява някой като Паиси, който решава да пише. Ама той не се появява някак. Значи то затова е много важно да се каже, че българското възраждане не започва с Паиси, то започва около 5-60 години преди него. Проста бакалка сметка. Пайси Хилендарски завършва история с Овинобългарския 1762 година и той сам написва, че тогава е на 40 което означава, че е роден 1722 година. Само, че Паисий Хилендарски идва от семейство, което вече има пари. И те са богат търговски род от Банско. И когато говорим за такива пари сред българи, а, няма как баща му да е новобогаташ. Тук говорим, мутра. че... <сълт> <сълт> И мутра няма <сълт> как да. да. А което означава, че парите ги е изкарал най-малкото дядото на пайси Поне дядо му трябва да е почнал да трупа парите, за да може баща му вече да е богат, за да може пайси вече да е пайси. Ако пайси е роден 1722 година, ние знам, че той има по-голям брат, Хаджи Вълко, който също е търговец. А, по принцип няма как баща му, бащата на Паиси да е бил на по-малко от 20 години, когато Паиси е роден и проста математика и биология. Най-вероятно бил и на повече от 20, защото той има и по-голям син. Но да речем, че е набил на 25. Пример. Това означава, че бащата на Паиси е роден не по-рано от 1697 година. Грубо каза, Само, че разбрахме се, че трябва дядото на Паиси да е свършил тази работа. Дядото на Паиси също не може да е бил на по-малко от 20 години, поне, когато се е родил бащата на Паисий, което означава, че дядото на Паисий е роден м, примерно някъде между 1660 и 1670 година. Тоест, процеса на замогване, осъзнаване и промяна в мисленето на българите трябва да е започнал някъде след 1680 година, за да може през 1762 година Паиси вече да пише история, защото той в самата история, ако се зачетеш, ще видите, че той пише, че Пише тази книга заради това, че някаква част от неговите сънародници проявяват ясен интерес към миналото на България. А интереса към историята и към културата идва след парите. Значи там, където няма пари, няма култура. Там, където няма пари, няма история. Там, където няма пари, няма изкуство. Може би това е и част от проблема всъщност на средновековна България, защото първият български владетел, който има собствени монети, Иван Сен II, ние до тогава не сме имали собствена валута. Нали? Защото тук мрънкът как еврото щял е да обезличи България, но България по времето на Симеон, II, а, на Симеон I, извинявам се, е работил с византийски пари. Не, си Симеон не е имал проблем с това да ползва византийски не пари е и обезличило. да има гигантска империя. И някакси не се е обезличил. Та, нали, до тук с притесненията как приемането на общо европейска валута ще ни съсипе при положение, че ние всъщност първите 600 години от съществуването си на Дунавска България не е сме имали собствена валута и е никога изобщо никакви пари. Иван Асен е първия, който има български пари. Това е някъде след 1230 година. За първи път. Но въпросът е, че първо ти трябват парите, за да имаш културата. Няма пари, няма култура, няма пари, няма изкуство, няма пари, няма история. Да, няма пари, няма, няма, пари, няма образование, което да създаде. Да, и няма пари, няма образованието, което да създаде хората, които да създадат културата. Защото, нали, той паси си прият, па и прия стане пари си, първо трябва да се научи да чете и да пише. Което означава, че най-малкото баща му трябва да е появил желанието синовете му да могат да четат и да пишат. Само, че синовете му, за да могат да четат и да пишат, трябва да има къде да отидат да се научат да четат и да пишат което става с частни пари и средства, защото държава Османската империя няма да похарчи и един грош раята да се научи да чете и да пише. Те не ги интересува българите да са грамотни, интересува ги българите да плащат данъци. Даже всъщност колкото са по-неграмотни българите, толкова по-добре, защото просто народ се управлява най-лесно, както доказва България през последните 30 години. И не само. Даже всъщност последните 80. И тук някъде а, ми се иска да, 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 се, да, се, върнем към хората, които са имали са имали потенциал да ни променят и да ни направят а... нормална европейска нация, клиширано казано. А, и ние сме ги пратили при Тангра, защото тая имаме по-доброто място, за да помагат. Ами, добре ето да скочим два века напред и да отидем в периода на априлското възстание. Какво се случва? Цвета на нацията, интелектуален и как, чисто физически, ако ще, ще умират в възстание. Или са предадени и обесени, или са застреляни, или като Ангел Кънчев се самоубиват, или бягат в чужбина, или биват забравени, за да може после Иван Вазов да пише епопей за тях. А, някои наричат поколението, което живее, между, израства в междувоенния период, т.е. хора родени в началото на 20 век и голяма част от тях интелектуалците, прити избити след 1944 година, ги нарича изгубеното поколение. Но за мен изгубеното поколение може да бъде да наречени хората, които са родени между 1820 и 20, 1850 година. Защото много голяма част от тях буквално жертват живота си под една или друга форма за, за възраждането на България и повечето от тях не дочакват да видят... Резултата от своята саможертва. А, много голяма част от техните семейства след това стават жертва на Свободна България. И, тук може да неме няколко примера. А, пенсията, отпусната на майката на Христо Ботев, която е спряна от българската държава след освобождението. Пенсията на Филип Тотио дядо Илю Войвода и Панайот в която е намалена на половина. А майката на Левски, която получава 30 лева пенсия и се моли за да стане 60, а, но и отказват. А, венета, Либето на Ботев, Мила което, ми венета. милата Венета с малката Иванка, нали, те повечето българи много късно се научават и че Христо Ботев имал дъщеря собствена. Иванка си е негова дъщеря. Нали, той... А има момче, мисля, че Димитър се казваш от предишния й брак, но Иванка Ботева си е негова дъщеря. А, та, мило ми Венето се моли на държавата да й даде пари, за да гледа детето, което расте. От 30 лева да й направят, примерно, 60-70 лева и на нея не й дават. И така, В смисъл, това е, говориме, правителството на Стефан Стамбулов, Константин Спилов, Петко Каравелов преди това. Петко Каравелов, който е брат на Любен Каравелов. Самия Любен Каравелов, който умира от болест няколко месеца след освобождението. Той е един от малкото всъщност, които доживяват да видят освобождението и той умира на... колко години да е бил? 44. Любен Каравелов, този там с голямата черна брада, който да, да, изглежда да. много възрастен и недостолепен, той умира на 44. Хаджи Димитър и Стефан Караджа са на 28. Ангел Кънчев е на 21. Левски е може би даже един от най-старите. Той е на 40. На 30. 30. Как излизат? 73 37-36. 36. Но според някои нови изследвания, може да е роден даже и 40-та година, така че всъщност не е бил на 33, но той е един от най-възрастните, които умират от революционерите. Повечето умират на възраст между 21 и 29. Вол. Дръго Иварион Бенковски. След освобождението, какво се случва с този елит, който е бил лония с хубавите къщи и купъщи пловди в тук. Там е... е той си остава. Но този елит успява ли да, да произведе държава. Защото им чувство, че съвсем други хора се намесват там. Ами, интересното, например е, че един от българите, които се подписват под смъртната присъда на Левски, защото Левски е осъден съвсем законно от Османския съд. Даже има българско жури. И следвайки а, препоръките на Гюханския хати -шериф и на хати на християните се дава право на съдебно представителство в процеси, засягащи дела между християни и мусулмани. Така че Левски, за да спазат, нали, за да направят пиар, пред целия свят. Ето, ние хванахме тук най-опасния българин терорист, защото за тях той е терорист. И сега ще го осъдиме по всички правила на международното право, за да не кажете ние тук, че просто ги набиваме на кол, нали, и така нататък, и го осъждат и един от тях. Се подписва, той после се подписва и като депутат в учредителното събрание по Търновската конституция. И е член на Висшия съдебен съвет след това, след, след освобождение. Какво искаш да ни кажеш, че историята се повтаря многократно? Не, искам да кажа, че българската история тъпче на едно място като националния отбор по футбол, както е казал Николета Лозано. И <съпи> е права. Не спря <съпи> да цитира класици. <съпи> Само с класици работим. <съпи> То с класици работим. А, и, и, после, и после. Добре. този... е права държава. Виж сега, със сигурност имат някакво по-голямо чувство за дълг към тази държава от това, което сегашните ни политици Не, имат. Човеки. защото. Имам някакво такова странно усещане, че хората, които са си давали живота за, за тази държава, в някакъв момент а, след като тя се появява, а, или са живели в край на бедност и тотално изоставени, или им се е случило, примерно сега Петко Войвода съвсем ясно нали, от филма, че по, по, затвори лежи и така нататък. Сега, русофил, русофоб, такъв, онакъв, враг на Стамбулов, каквото и де, но, но в край на крещата това е човек, който, който е петко и вода. Нали. Е, той и Атанас Озунов е а, защитника на Видим по време на Сръбско-Българската война. Да. Където... И разстреляне 1886 година след, и 87 февруари месец, след като вдигат бунт с другите русофили там в русенския гарнизон срещу регентството и Великото народно събрание, което по това време се мъчи да избере нов княз, защото нали, руснаците ни подпират доста сериозно, ни пречат по това време. Коста Паница, който е личен приятел на Стефан Стамбулов, 1890 или беше ли 1991 е убит, в смисъл разстрелян, обвинение в заговор срещу княза. След това македонците, в смисъл македонстващите, както ги наричат тези, от които, от които се появи ВМР, те заради това убиват Стамбулов. Защото Ту. Коста Паница е връзката между българската армия, четите и правителството. И голям фен на, фер... на Батенберг не харесва Фердинан, той самия Стамбулов не харесва Фердинан първата реакция е от кълния е ден специално четох на професор Иван Илчев Розата на Балканите в два тома История на България много хубаво написана. Стефа Стабулов как е реагирал, когато видял Фердинанд как изглежда. Ali, съвсем различна мода и стил от това, което сме свикнали да виждаме по това време в български теми, И Когато се ударил по чулото и казва е бахма на майката на България. Това го пише в книгата. Бела е разлучил някъде. Да. Тук, не е ли вярно тогава допускането, че тези чурбаджиите, хората с парите, mm -hmm. а те пак са си били на сигурната страна, т.е. те не са били разстрелвани, не са били вкарвани някъде си. А те хората на действието, които са дигали възстанията и които са, са ходили там да пънат срещу някого си, те са опирали пешкира в крайна сметка. Ето винаги така става. Винаги идеалистите го отнасят, а хората, които са по-кротки и по-внимателни, по-бавни и по-равновесени, минават по-тънко. Не винаги съвсем невредими, но социалният елит на България преди и след освобождението е един и същи. Не, питам... Повече а... или по-малко. Понеже, нали... Въпреки че ето Стефан Стамбол, защото, нали, а, казахте, Дали или, или Петко Войвода или са убити, Стефан Стамболов, Стефан Стамболов, който 1876 година, е изключително удобно по време на Прилското възстание, се скрива точно когато в неговия революционен окръг турците избиват а, защитата на... Дряновския манастир, така така. Дали какво било неочтиво да пита жена на колко е години Стефан Стамбулов, кое е правил лятото на 1876? Абсолютно. Той е, все пак е тър, някакъв от... Води се един от водещите Той е а, председател на председател... Георгиевския комитет и апостол на първи революционен окръг. Стефан Стамбулов. Същия Стефан Стамбулов, който след това а имотните му измами по време на неговото управление като министър-председател са фамозни. Те са двамата с Димитър Петков. Ама не ония Димитър Петков от БЗНС, а Димитър Петков от 19 век. Двамата а, шикалкавят злокобно с а, имотния пазар в София. Безкрайно корупционни скандали има, свързани с имената им. А та, той си е бил милионер човека в крайна сметка. По днешни стандарти. В смисъл, нагушили се, се стабилно с пари, за разлика от майката на Левски, която имала 30 лева пенсия. Мърдайки малко по-напред във времето, там а, с а, Народния съд, как стоят нещата? Е, с Народния съд е супер. Там а, потомците <laughs> на Вазов, а, които не са избити, са вкарани в а, лагери. А, синове, а, сина на Райна Княгиня, най-големия носител на пет медала за храброст, е убит. От Народния съд. А, репресирани са потомци на Левски, на всички тия стари родове, които са. Всичките отиват по една или друга форма. Врагове на народа. Дори да не са вкарани в затвора, преследват ги, разпитват ги, махат им пенсии, забраняват им да работят, а, гонят ги от домовете им в центъра на София. Имаше една много хубава картинка, тя е принцип направена в а, Русия но въжи и за България. но такова колхозно семейство влиза в широк столичен централен апартамент и жената с едно балонче е сложено, възкликва колко хубаво, че разстреляха старите собственици. Нали, защото са тия хора голяма част де живеят по центъра на София с дата на настаняване 44-та година, е ясно как са се настанили в къщичката на той, в къщичката на ония. Там, нали, с съпругата на Богдан Филов имаше някаква история, че взели апартамент и я натирили долу да живее на първия етаж в Слугинското помещение на блока, където е живяла през цялото време. Или а, Димитър Пешев, който спасява общо взето българските евреи и след това е съден за, ант, за антисемит. След 44-та година го осъждат за антисемитизъм Димитър Пешев, който спасява българските евреи. И аз тази... Това ми е много познато, защото смисъл... И сега най-големите комунисти са врагове на комунизма, дисиденти. В Плори, в старата ни къща, в която живеехме, тя е собственост построена от прадядо ми, mm -hmm. който се е случило да има ни пари. И въртял е там един бизнес, правя някакви неща, дошъл, построил половина улица в центъра на Плори, буквално половина улица, а, и в някакъв момент от време те, нали, след 1944 година, ние се оказваме, че живеем в една, една стая от, от тази къща, от тая с погибли. още пет или шест други семейства, <сък> които аз помня как, как викаха по баба ми, че е буржуаз, мръсна буржуазка, това е 80 и някоя година още а, и, и така върви. <сък> а, тоест доста време след 1944 година, а, нещата си остават по същия начин. А, и тук като, го говорих това нещо, през цялото време си мислех, нали, уж човечеството е най- най-върховното животно. В смисъл, човек е най-върховното животно в най екосистемата. Най-страшно за най-върховно не бих казал. Това трябва да е най-силното, що ме най-отгоре като екосистема. Ме не е най и най-силно. Най-изобретател. Имам чувство, че точно, а, точно в някакъв момент се поддържаме слаби от това, че постоянно тези, които могат да водят каруцата напред да, да я теглят, нали, ги, ги премахваш, за да може масата от а, неграмотни, безпросветни, по-низки -по духом хора да, да, да живее добре, от което се възпроизвежда нова маса от неграмотни, безпросветни и ниски духом хора. Айнранд би харесала твоя прочит на историята със сигурност. А, това как се казваше, а, това като дет не, стил? Това дете не, дет не може да му преведат заглавието, като хората на български язик вече толкова години. Ни. Да. дето казват Атлас изпра, изправи рамене. Да. Той всъщност е Всъщност заглавието трябва да се преведе Атлас, кога, когато Атлас свира мене. Тоест когато беше безразличен. Това е смисъла на оригиналното заглавие. Те нашите по някаква причина го превеждат Атлас изправи рамене защото глагола Шръг означава свивам рамене, но това е свивам рамене, когато не знам и не ми се занимава, по принцип. А, то е антиутопия да. и тя почива на идеята, че там а, всъщност винаги посредствените хора се опитват да удавят и да унищожат успешните. Това е а, основата на либертарианството. И това е крайното либерално-дясно мислене, че индивида е по-важен от общността. И съответно трябва да бъдат премахнати всякакви спънки пред човек да може да развие собствения си потенциал. Тоест не може да налагаш ограничени забрани. На, на индивида да се развива, за да може, нали, смисъл да... Това са хора, които примерно са против концепциите за... Аз не те обвинявам, че си фен най-нарад, -най -най, не ме разбирай не, Но нейните почитатели по принцип са хората, които смятат, че такова нещо, като зорлем да създаваме условия на равенство между хората е безмислено, защото те вярват, че ако човек е талантлив, той просто ще, ще успее. Мисъл, защо да се турмозим, да трябва да осигуряваме еднакво образование, еднакви пари, еднакви начални възможности, при положение, че просто трябва да оставяме читавите да изпуват. Това е тяхната логика. Това е много дясното мислене, което в Америка, примерно, е обичайно. Тя е затова е за Енранд, която е руска еврейка, която бяга от с семейството си от Оптоноврийската революция, отива в Америка и всъщност този ней начин на мислене се оформя от благодарност към този модел и система, който я приява. Тя всъщност изключително много се страхува, че Америка може да се превърне в Съветския съюз по същия начин, по който и Оруел се е страхувал за Великобритания, че също. той затова пише 1984, а, 1984 през 1948. А имаме ли примери на хора, които все пак сме успели да им отдадем евала за това, което са направили? Ами, постепенно... Им чувство, че освен Вазов, не мога да се сета за някой, който е бил в а, различни етапи от развитието, направил е нещо и, и след това нали, хората са го. Виж, сега проблема е, че когато тези хора са правили нещата, е било твърде скоро, за да бъдат оценени. След това са дошли комунистите и те са се постарали нещата, които тези хора са правили, да бъдат забравени, защото не са правени от тях. А, кмета на София Иван Иванов, който за малко не го убиват. Но го оставят жив само защото е единствения по-читъв хидро, хидроинженер, който след това им помага за да направи азови риска. А, това е човека, при който общо взето е построено по-голямата част от нещата в София, които днес гордеем като съдебна палата, банка и куп други сгради са управени по това време. водопровода е довършен даже малко преди това. Но... Разширена е София. Примерно, хората в Драгалевци и Симеоново могат да му благодарят, че са граждани на столицата, а не са от околните села и някакви такива работи. А, тъ, нали, той човек, през 30-те години те са го оценявали. Радвали са, му се за мусе, но той е бил кметан в момента. Тоест, .е. момента да му се издигат паметници, е бил примерно 70-те години. 70-те години няма как да издигнеш паметник на Иван Иванов в София. И ще издигнеш паметника на съветската армия. Сега вече нещата малко се нормализират от гледна точка, че хора като Иван Иванов вече всички ги знаят кои са или поне надявам се и говори се за тях. Генерал Колев, който по времето на комунизма е забранен, защото се е бил с руснаците. Сега вече има паметник на генерал Колев. А полковник Дрангов, примерно, и на полковник Дрангов вече има паметник. А, издигнахме успел, там тя е една мъничка паметна плоча и на, дори на един германски пилот, който, Врангел, който жертва Живота си за България 43-44 година по бомбардировките. Мардировките. И на него вече има памет. почна ни през комунизма как ще има памет? почна на германски фашист. Не, той е фашист. Да. Въпреки, че германците не са фашисти, а са нацисти. но иди обясняй на комунистите, нали, да... Проблема между фашистите не про... е смешно, но. <laughs> Национал-социалисти. Нали, нали комунизма идва от социализма. Някакси им е много болезнено да кажеш, че просто национал-социализма е като комунизма, ама национал. Защото фашизма е друго. Национал-социализма е лява идеология. Хората много се заблуждават, че национал-социализма е дясна идеология. Тя не е дясна идеология, тя е лява идеология. Просто е национална, а не е интернационална. Това е разликата между комунизма и фашизма. А е и расизма до някаква степен. Въпреки, че в комунизма също има расизъм. А говоряки за, за всичко това и, и с идеята, че сме свикнали да се караме, самобичуваме и така нататък, това много ли е характерно за, за българската семка ли? Или а, дългар? не, хората си такива по принцип, просто ние сме си чепати. А, индивидуалисти сме. Ние сме много интересен народ, защото ние едновременно искаме да имаме социалисти такава едно по-ляво мислене, т.е. някой да се грижи за нас, някой друг, не ние сами, но също времено сме подясно дясно индивидуални. Т.е. ние хем искаме някой друг да се грижи за нас, хем искаме да сме супер свободни да бъдем себе си. Само, че ти или трябва някой друг да се грижи за теб и, и ти да си починен на този някой, който се грижи за тебе. или трябва да си много индивидуален, но трябва да и сам да се грижи за себе. си. Да си носиш отговорност. Да, а ние хем искаме друг да ни носи кръста, хем ние да сме много готини и сами. Да много сме странни. Това ми звучи като е врещи на малко. Ми. Не точно, защото те не, са такива. Те не, са такива. Те нямат проблем да се погрижат за себе си. С всички средства, които са възможни. Око за око, паста за зъби, както е казал <сък> Кембъл, лека му пръс. И другия му велико афо, му царува и умбелия делфин. Умбелия дълфин, да. Бели? Бели, Да, А, но а, ние сме с такива вече пати, сме шашави, странни, нали, разбрахме се, адаптивни оцеляващи. То си ни е част от това. От, а... Въпросът е, че а, за да оцелеем, в процеса на адаптация българи, българския народ е способен да изреже всяка част от себе си, която стърчи и има опасност да се закачи някъде. Нали, тия э, драките в, в нашето общество. Хора като Ботев, като Лескин ни Шилов, турба не стои. И затова трябва да му щупиш върха, за да не стърчи от турбата. Турбата иначе няма да може да продължи да върви напред, ако много стърчи. Така че ако народа ни усеща, че нещо му пречи да се търкаля свободно напред, той просто ще го пречупи това нещо, дето му пречи, за да си продължиме ние да си се търкаляме напред. Това. В някаква посока. Не е много ясно каква. Те, по понеже напоследък много популярен лаф е, е, че в световен мащаб има липса на лидерство. Uh -huh. Какъв в, в, в контекста на нашия национален празник тук след някой друг ден? Трябва да е нашия национален лидер, който да, да бъде копие. Ами, Пъй, да оцелее в да бъде стат. някой като, като тия, дето ги си ги татуират момчетата по пръстците, а, ама, ама да е с, а, с такива лидерски качества, че да, да може да, да изведе тая нация на някакво друго ниво. Какви? Как, ви, как, ни, трябва, как трябва да изглежда този? Единственият ли национален лидер, който успял да се развие в това общество и да оцелее и да не бъде щупен поне не и от България, е Борис Трети. Той е единствения успешен, израснал на българска почва политически лидер. С всичките си негативни страни, оговорки, критики, които могат да бъдат оправени. Да, но да, и него са към... го оправили, както се казва. Германците са го най-вероятно са си са го, изчистили и са го сготвили накрая и него, но въпросът е, че той е най-близкото до успешен лидер в новата ни история, човек, който е израснал в България, познава из основи. Вижте сега, в съвременната България, нас не ни трябва един лидер. Това, което ни трябва, е а, доктрина за развитие. Тоест, ние трябва като народ да, да си определиме цели и да ги следваме. Проблема е, че ние нямаме такива цели. А имаме тежнение към това да си търсим лидер ние, да, ние вместо да осъзнаем, че като хора трябва да си поставиме цели като народ. И след това да кажем на тия, които искат да са лидери, това са ни целите. Пробвайте да ги изпълните. И ако не ви пробвате, просто ще ви сменяме. Ние се гониме кой е бил по-добър лидер, кой е бил по-добър водач, кой е бил по-добър там нов Стамболов, uh, Стамбулов, нов uh, Борис, нов не знам си кой си. Швейцария на Балканите, Франция на Балканите, Япония, Прусия, не знам какво на Балканите. Ние се гледаме в грешната посока. Тое народ трябва да си определи цели. След, 50, след 10 години искаме да сме такива, след 20 години трябва да е така, след 50 години така, след 100 години така, за образованието да направим това, за правото това, искаме пенсионната ни система да е такава, искаме такова здравеопазване, законите ни да бъдат в такава посока, гражданските ни права да бъдат такива, образованието ни да е с етия приоритети. И като ги направиме тия неща, тогава търсиме кой да ги изпълни. Нали? Защото ти... Ние сме работодателите. Като народ. Работодателя какво прави? Развива си фирмата и решава да разширява. Измисля как, в каква посока ще разширява, измисля си целите, прави една длъжностна характеристика и тогава прави интервюто за работа и почва да търси най-добрия кандидат, който да, да пасне на тия цели, които се търсят. Да ние почваме да търсиме кандидата, и като намериме някакъв байганю, после се опитваме целите да ги нагодиме по кандидата, а не кандидата по целите. При нас винаги всичко е наобратно. Добре, да, как да стане това нещо с, а, какво обещам, прост народ? И ми трябва да сме. Да някой прост... трябва да, да осъзнава Ма... необходимостта от... Ма не, не е нужно. ли е какво? Дори простия народ, нека да си постави прости цели. Да. Куло, нека нека държавата да... ни да е аграрна и нека ние да сме прости и нека целите ни да са съвсем прости и селски. Но ние дори това няма. Кога последно сме имали цели? Еми, може би преди 100 години. Някъде около 18-та година ги. Някъде, някъде около Първата световна война вече тотално сме изплискали легена след това. И после вече. Борис, може би му е лесно до някаква степен, защото той управлява един съсипан народ без ясна посока. Той, българите вече са били след, след първата стол, но те са били в такова психическо състояние, че реално погледното свече са търсили някой, който друг да им покаже път, защото те във всичките си опити, цяло всичко им е било съсредоточено в Македония и в националното обединение. И, и, и когато тия цели, които са си поставили, са рухнали изцяло, и те вече са се уморили и просто искали някой друг да ги хване за ръчичка и къде да ги заведе. Се тая. Те затова и приемат комунистите в началото, защото са си мислили, че комунистите просто са по-адекватна, по-демократична альтернатива на царя. Много хора в България 1944 година са се заблуждавали много сериозно какво ще се случи след това. Те изобщо не са подозирали. Някои, доста хора са смятали, че отечествения фронт е всъщност за добро. И просто доста бързо след това са осъзнали, че не е за добро. Но въпросът е, че ние дори, разбираш ли, дори прости цели да си поставиме, като да имаме пари за това всеки петък да правиме Ден на майстора. А, да спрат да ни изимат грешни пари в общината. Да спреме да плащаме някакви тъпи такси за коли, примерно а, да имаме работещо здравеопазване. И това дори колкото и да си байганю, ти искаш лекаря да те лекува нормално, искаш данъците да сте справедливи и искаш Чичо Пешо с черния джип, като те засече на кръстовището, той да е виновен, а не ти да си виновен. Елементарни неща. Ние или трябва да се образоваме ударно, и да си смениме менталната нагласа. Или трябва да приемеме, че сме простичък народ, да си поставиме простички цели и да си намериме човек, който може да ги реализира. Но въпросът е, че ние дори тия простички цели не може да ги реализираме. Защото не може да си ги поставим. Ние не можем да формулираме целта, че български, нали, стандартът на живот трябва да е такъв, че всеки петък да мога да се събираш с всичките си приятели вкъщи, масата да се огъва от ядене и от пиене и всичко да ти е наред и лятото да ходиш за по 3 седмици на почивка. И въпросът е, ти ги искаш тия неща, но трябва да формулираш пътя към тях. Как да изкараме тия пари? Как да не плащаме за глупости? Как да не умират по 200-300 човека всяка година по пътища? Ето, ето, прости неща. Не е нужно да сме сложен народ. Що пък трябва да сме сложен народ? Хората в Кентъки, примерно и в Алабама, те не са сложни хора. Е, да, ма тук пък се връщаме към нашата адаптивност и по-скоро рикат лъка. Дори да има правила, дето са насочени към някаква цел, винаги байпешо, въпреки че има правила, ще гледате засече, ще гледа да мине в забранената зона, за да те да изпревари или да ми е на червено. Е, ме, това е защото опираме до другия проблем, че за нас държавата е чужда, не е наша. Ние не осъзнаваме, че това е нашата държава, че всичките тия милиони, дето говорят за тях, са нашите милиони. Те не са на бойко, на Певски, на Петков, на Станишев. Те са нашите пари. Всеки лев, който се чува в медиите, че държавата харчи, са нашите пари. Само, че ние държавата не, не може да я приеме за своя, защото тя ни е, тя ни е на, натрапена още със своето създаване. Тя, Третото българско царство е създадено от Русия, с конституция, която е предварително написана от а, руснаците и е дадена на учредителното събрание, те просто да обсъдят детайлите по тази конституция. След това ни е сложен владетел, който не сме си избирали сами, защото в тънската конституция пише Народното, Великото народно събрание избира княза, само че в Берлинския договор пише българския княз се избира от великите сили с съгласие на султана. Тоест, те ни казват, те ни казват, е това ви е княза и в учредителното събрание гласува. Айде, Избираме, избираме го за, избираме Батенберг за княз. Кот кажеш. Добре, каш брат. Кот кажеш, брат, правим. Да. След това следващия ни княз ни е натрапен. След това ни натрапват балканските, балканските войни, се издънваме тотално и ни нафлякват ни договори, комшиите ни, на, и, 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 общо взето ние нямаме избор, освен да влеземе в войната на страната на централните сили. Националната катастрофа. След това избухва Втората световна война. България няма никакъв. Значи, каквото и да бяхме направили във Втората световна война, ние щяхме да попаднем в ръцете на Съветския съюз няма значение как го въртиме. Нали, Борис, а, големите обвинения за Борис, как се съюзи с германците. Добре, Польша, като не се съюзива с германците, те в, в, кой лагер отиват поляците след войната? Или Чехия? Словакия? Зали, те, Чехия оказва съпротива там някаква. А, Польша воюва срещу нацистска Германия. Къде отива Тия Польша? Дни. Да, не, напротив. Напротив, Польша оказва на Германия повече съпротива, отколкото Франция, между другото. По-дълго се сражават поляците. Но Польша като воюва, като се жертва, като там а, унищоженията са... Тя Варшава няма... няма 45-та година няма Варшава. Да. И, и какво от това? Къде отиде Польша след войната? При Сталин. България щеше да отиде в рамките на в съветската сфера на влияние без значение дали Борис се пуснал германците или се е опънал. Разликата е само каква част от България е унищожена в хора на втората страна. И ако Борис, примерно, се беше опънал, Uh, и тези 50 000 евреи от българските земи ще да свършат там, където свършват и 12 хиляди от uh, Македония и от Траки, които са окупат, о, окупирани от Германия територии, отстъпени на България, но под юрисдикцията на Германия. Е, затова не успяваме да спасим тракийските евреи. А не тук много червените съвременни там образи да обясняват как царя и България изоставили евреите. И защо армията била помогнала на германците, не била стъчкова. Холандските ЖП служители отказват да пренасят а, техните евреи към нацистска Германия. Германците просто си докарват техни служители и си ги прекарват сами. Но знаеш ли е... кой, кой е спасил евреите, докато е можел? Мусолини. Докато Мусолини управлява Италия, нито един италиански еврей не е пратен в концлагерите, когато съюзниците опочват да окупират Италия и Германия превентивно, окупира Италия и реално сваля Мусолини, тя тогава извежда италианските евреи към концлагерите. Докато Мусолини е управлява Италия, фашистите, нито един еврей от Италия не е отишъл Чак, в концлагерите. Чакай, чакай, да е съвсем ясно. Значи, а, докато той управлява, да, и оказва съпротива на, на съюзниците, окей, okay. какъв е този период, в който се случва вече. 1943 година, когато а, съюзническите войски влизат в Южна Италия, правителството на Мусолини е свалено. Германия, за да не излезе цяла Италия, да изпусна цялата територия, Германия изпраща светкавично войски в Италия и окупира Италия. И я превръща в окупационна зона. И всъщност, запор... всъщност германците оказват съпротива на съюзническите войски в Италия. Там битката за Монте Касино. Операцията за преземане на Рим и така нататък. И. и покрай окупирането на Италия те вече прибират и евреите, които мусолини до тогава не е прашно. И той също, както и Борис, въвежда закони, с които отиват в трудови лагери там нещо, нали, ня някаква такава, горе-долу колкото за замажат очите на германците. Но факт, че в фашистска Италия няма избивания на евреи. И те най-малкото, като съюзник, много близък на Германия, ако са били решили да ги. Асимилират също ли да си построят а, пещи, концентрационни Не, бали, или просто ще им ги да изпратят. Или да им ги изпратят. Да. Ама не, за какво да ги пращат, като сами могат да си ги утрепат. Е, това, това е италянската държава. Защото, да. айде, сега, нали смисъл? Примерно не искаш да си цапаш ръцете. Еми ми даде, ама, нали си заклет съюзник там? А... Е, даде. Ако си иска, още си. -hmm. Така че, да. Но, ето, примерно, нали казахме вече, ето ги героите. Димитър Пешев после антисемит. Борис Трети антисемит. Там българската държава, фашистка държава. Къв фашизм между време, цял целият фейсбук се базика на тема евреи, когато, когато може нещо. Да, да не иначе вицове за евреи, колкото да. искаш. Нали? И а, Тодо Живков даже и той бил спасявал българските евреи. След 9 септември има и такъв, такава опорка. Може Че, би също... от себе си. Възможно е. Може би Що да. Се е Защото аз а, миналата година ходихме в Кърджали. Там на един ученически конкурс. Интересното е, че еврей, всички, всички евреи в Кърджали напускат Кърджали веднага след идването на комунистите. На власт нито един не го напуска по времето на самата война. Тоест, българските евреи напускат България не по времето на фашистското правителство на Борис, а по времето на комунизма. Масово. Нали, говорим, че след това Съветския съюз имаше там някакви случаи, където в Черно море потапят кораби с евреи, които отиват към а, Израел. Но yes, на нас после, ето, нали, понеже говорим за какво сме си направили с историческата памет, после тия хора, де тук са спасяли евреите, 45 години са антисемити и фашисти. Каквото и да значи това. И сега тук трябва ние да плачеме, че им разгубили паметничето там на окупационната им армия. Че и Алеша бил заплашен. Не го бутнат и Алеша. <сък> Някакъв мужик с шпаги, който единственото нещо, което са се жертвали за България, е уния 40 ли бяха или 70 човека, където изпиват една цистерна метил и се натравят да, до смърт. И... и имат паметник, че загинали при спасяването на България от понархофашизма. Къде е този паметник? Ще ти излъжа в кой град беше. Някъде в източна България беше, обаче ще ти изложа къде беше. Или там е имаше в Помория, има едни деца, деца са удавили с подводницата до, до града и на тях. Те били на разузнавателна мисия, май покрай бълговете на България. Има паметник, че и те са спасявали България. И ако, ако сме точно няколко дена преди национален празник. Как трябва да изглежда това, което... което искаме да честваме на този национален празник, без да го потапяме сега в спорове дали войната, руско-турската е такава, онакава или нали, по-скоро какво, какво трябва да честваме на един национален празник, всеки да си отговори сам може би. Ама твоето прочип. Виж сега. Е, едно нещо, което ми харесва като практика в а, третото българско царство е, че то няма национален празник. Всички дати, които са, 24 май, 6 Гергиовден, Съединението, независимостта, освобождението. Всички са се чествали. Просто ги честваш, всичките. Защо трябва да посочваме, че този празник е по-важен от другите празници? Няма смисъл. А, 3 марта е. За мен е празник, на който хубаво първо, първо да почетем паметта на хората, които са жертвали за освобождението на България. А, второ, да признаем факта, че българите не са получили даром свободата си. Над 30 000 души са загинали в тези процеси, свързани с довели реално до 3 марта. А, над 50 000 души са ангажирани в самата война без да бориме преди това, априлско, възстани българските доброволци в Сръбско-Турската война и така нататък. А, и... и това, което става при Стара за гора плевен и така Да. И в крайна сметка, да... това е ден, в който да се замислим, кои подаръци можем да приемем, да получаваме и а, кои не. И а... Всъщност, да си помислим, каква България искаме да има. То е, то... Да, аз просто питам те, защото си подозирам, че този ще бъде един от поредните дни в календара, които са такива, на които едни хора ще се карат с другите хора, на теми, за които всички знаят всички аргументи, т.е. Да. всички са чули всичко, mm -hmm. но ние пак трябва да си го кажем. От телевизиите ще търчат с микрофон, за да чуят едното мнение и другото. Да, между мнение, другото, аз е, ще кажа, като историк има три дати, две основни дати и още две, които са, в които българия, българските медии се сещат, че в България има хора, които имат историческо образование. Това са 3 март, 6 септември и в по-малка степен Гергиов ден и Дени на На 9 септември не били ви вече? На 9 септември вече не. А на 10 ноември. на 10 ноември понякога се сещат и за 10 ноември, но по-рядко. Но ето са 3 март примерно, никой не, се, никой не те търси месеци наред, не се сеща, че съществуваш и изведнъж ще се обажат от 6 телевизии. Значи 3-ти март те, за историка блок. като 8 март за жената. Да, горе-долу, да. Се само сещаме, дето, само дето ти подаряваш своето цвете на другите. Ага. Да ти го късат, Така да се каже. <laughs> Щото то е направило употреба. Смисъл, те буквално... А, историята е... А, как да кажа, историческата памет на българина е а, такива, те са като кратки проблясъци, които, примерно, някаква дата и той е като малко като кучето на Павлов. Като видиш, примерно, да, 18 февруари, българите по някаква причина, някакви хора го празнуват. Мисля, на, че на, 19. На 19, а на 18. А, о, на Левски. И, иначе, нали, Календара е Гюбеци, Чалга, пиене, ядене, тък. Левски, знамето. И след това Гюбеци, па, Чалга, пиене, тък. 3 март, знамето, патриот. И после пак Гюбеци, Чалга, пиене, Мерцедес и Анцузи, фитнес и май. И, и, той е като едно, те са като стоп кадри в иначе една съвсем различна Да, да, после такава, следва лента, а, кулата промахон, чакане, часове, часове да, 24 да. май. Да, точно, <сълт> да, да, И общо взето, да, смисъл празници са добър повод да отидем в Гърция. Също както и местенето на значи, тържището гързвам. от Цариград град в Сол е било добър повод да отидем в Гърция, но с други цели. Нали, какво беше за горка ретро от времето, когато руските туристи ги посрещаше генерал Колев. <съща> <съща> а вижте, хан, хан Крум според интернета го е казал най-добре, че българина се е провалил в момента, в който е спрял да пие вино от черепите на своите врагове. Това е, това е момента, в който нещата са се предсакали вече. Е, резко сме тръгнали назад от И оттого, това. Там, вече, там вече нещата са тръгнали смело надолу по слабома. Цитираме mm. Евентуал. и Ханкрум. Евентуално. И, Охри... и Климент Охридски, който е казал: да не вярваме на всичко, което четеме в интернет. Тогава, <laughs> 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 да, 3 марта трябва да се празнува, и хората обаче трябва да. На националните празници ясно окей, там тези синекурните стрелби, във въздуха, прегледи и ония човек дето. Ние, държавен глава, да може да каже някакви глупости за пред хората, както и предишните преди него и следващите след него. Но по-важното на националните празници не е нали, поредния тупан, който ще застане да разказва някакви глупости на да, някакъв микрофон на някакъв площад, а, в който не вярва обикновено. Аз съм добре написани от екипа му. А, националните празници са момента, в който българин да се замисли за стоиността на съответния празник и да се замисли за държавата, в която живее откъде е дошла тя и най-важното на къде иска да отиде. Така че а, дни, националните празници за мен са дни на, на, за, национален размисъл, ако щеш. Какво искаме и какво са жертвали хората, за да може ние днес свободно да стоим и да си мислим и да имаме, да кокетничим с това какво бихме могли да направим с бъдещето си. Нали? защото цяло едно поколение хора са се лишили от своето бъдеще, за да може днеска ние тук да, да имаме, да да имаме да собствено настояще, което да, да имаме свободата да, да бътисваме. Да. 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 Нали Глески умря, за да може да бъде чорапи в патриотичен магазин и Ботев е загинал, за да може да е на кръста на некъв пич. И последните думи на Цезар били да кръстите салатата на мене. А и другото, разбира се, любимото ми плажна кърпа с Раковски, за да може да си плеснеш косматото шкембел горе върху нея. Защото в крайна сметка си патриот. Ако има късмет, ще е мацка и ще друго да, тогава ще има да, Тогава късмет. Раковски ще има. Той човек и без това си е падал по нежния пол, така бил е играч. Освен всичко останало, той е бил много неща. полигот Полиглот, 8 езика, революционер, милионер, масон и така нататък. Не, етапа на страна, за разлика от другите глупости, Раковски наистина е бил масон. Смисъл, това, е, така. Но въпросът е, че освен всичко друго е бил и плейбой. И, соросуит е бил. Не, защото Сорос още не е бил роден, но ако беше роден... Ние вече имаме един пример на една девойка в попреден епизод, която 18 години работи във фирма, която е от 17 години на българския пазар. Така че, ти не ми говори. <laughs> а, аз имам съученици, които а, станаха а, там, взеха разни позиции а, с а, 3 години трудов стаж, на позицията си искаше 7. Можеш нали да го докажеш. И точка. Името, това са не, днешните. няма значение да са живи и здрави, добри хора. България е страната на Мароборо на неограничените възможности. Тук всичко е възможно. Тя е магическа земя като нарния и като света на Алиса. В Смисъл, ако, се на, ако надобриш с гъби, винаги можеш да отидеш в огледалния свят. И между другото има, има много интересен такъв епизод през сърновековието, където там имаме един болярин, дето българи и византийци се биели за това, кой да владее е твоя роден пловдив и боляри на деспота на Крън Войсил трябва да ходи да помогне на византиците, но вечерта преди да тръгне с армията направили пиршество и той се надобрил с гъби и изпаднал в кома за няколко дни, проспал <към> цялото нещо и се, и, се, събудил вече, когато съдбата на Пловдив била решена. В каква посока? В византийска. Е, защо? Значи е защо? Да ходи. защо? Българите спасяват Пловдив от византийската армия, византийците се оттеглят Б... Новия български цар Иван Михил Михаил Шишман идва да поздрави пловдивчани и пловдивския гарнизон, вместо да го изчака в града, решава да излязат да го посрещнат в полето и някъде, където днес минава магистрала Тракия, се събират с царската армия и се напиват на кучета през нощта. През това време византийците се връщат и преземат опразнения пловдив. И така българите губят пловдив, който преди това 3-4 месеца са защитавали от кули, а, германски немници с арбалети, инженерни войски, катапулти, т.е. издържали Сърона, са къса, на всички къса. достижения на обсадното дело. Излезли са, напили са с цари, през <сък> това време византийците си прибрали града и на другия ден Войсил се събужда в Копсис от, от гъбите. Ви какво изпуснах пичове? <laughs> нали, това Йоан Кантакузин си го е описал В своята хроника Ето Йоан Кантакузин, византийски император Който е писал хроники за разлика от българските царе, Които са, както се разбрахме, писали чели, камени надписи. Да, и са, и са чели Да, да едни петстотинки. Добре, аз ти обещах най е читата, обещах, е обещах ти, ти най-българския вид, който знам За моите пет В едно Безименно българско село един юнак заявява, че в рамките на един час може да се снуши с 100 жени. Това го повтаря редовно, селените вече им писва да слушат хвалбите му и решават от околните села така да се посъберат хора и да намерят сто моми, които са готови да участват в този социален експеримент. И на, на селския стадион ги наредили на така една след друга. И броят. И започват едно, две, три, така и той започва уверено. С скепсис до към 20-та посрещат неговото изпълнение, като след 20-та вече постепенно Публиката започва да скандира и да агитира все повече. Той вече наближава до номер 98. И на номер 98, за съжаление, даже на номер 99, за да е по-драматично, номер 99 вече чисто физиологически не издържа и приключва. Така да се каже. Целият стадион се смълчава. Изведнъж един глас започва и след това другите заедно с него. П. Д. Раз. След 99. Да. Е, това е, е. ето. Българските национални герои, какво се случва с тях? Да, да, подобен на ония, е, дето, нали, питали, знаеш ли, що е Педер? Е, па, е Педер? Па, то, що сака мужа. Е, па, значи, жена ми е Педер. А <съква> малко македонски. Така. Е, сръбско, сръбско. А сръбско. С е, за сърбите Между другото, много хубава мисъл на, на, политолога и специалист по съвремени Балкани Димитър Бечев, ако искаме да разбереме защо македонците са свързани повече в момента с Сърбия, отколкото в България, трябва да си отговориме на въпроса защо Тоше Проевски е по-известен в Белград, отколкото в София. И тогава ще знаем защо. А отговора имаш ли го? Е, отговора трябва да попиташ някой специалист. Мисля, аз имам отговор за себе си, но. Защото сърбите са положили всички необходими усилия, а ние както обикновено чакаме македонците сами да осъзнаят колко са бълги. Много ти благодарим за това участие а, и там умната на националния празник. Независимо харесвате го или не го харесвате. Не злоупотребявайте с гъбите, за да не да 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 го проспите. А, пом... Нека да помислим поне за, за това, къде искаме да отидем, не толкова къде сме били. А, защото е по-важно да знаем какво предстои. А, сега, нещо да кажем допълнително? Последвайте линковете под съдържанието, което току-що слушахте и го споделете на други хора, които също да могат да се възползват от него. Няма да ви казвам да си купите Switcher, защото Едва вече го знаете, а пък идва и да, по-топло време в годината, така че ще минем на тениски и скоро ще ви подханям да си гама, купите неща. тениски. И да, благодарим на целият екип, който беше с нас, и на Никола, и на Владо, които, които, са тук в студиото, и на тебе, за това, че за трети път, независимо, че те изкарахме с предишния епизод и Русофил, и русофоб едновременно. Което, между другото, може би не е чак толкова лоша реклама. Да, се замисли, човек. Да, но някак успяхме да те направим всичко на куп. Тоест, .е. ти .е. -то, се самонаправи. историята. Ай, едно послание от Борис Първи до всички българи. Бийте децата си като малки, за да не ги ослепявате, когато пораснат. Да, и сега тук вече една част от прогресивното воинство възстава срещу нас. До следващия четвърт. Айде. <постирайте> за да получаваш на време нашите епизоди, абонирай се за канала ни в любимата си аудио или видео платформа. Подкастът 500 е независима продукция и разчитаме на твоята подкрепа. Линкове към възможностите за това сме сложили в описанието на епизода и на сайта ни 500 Благодарим на всички, които вече са го направили.